Скъпи приятели на театрална работилница с Фумато, в днешната ни среща ви запознаваме с един изключителен актьор, възпитаник на първи актьорски клас на професор Младенова и професор Добчев. Работи на свободна практика до 2010 година, когато влиза в трупата на Народния театър. Дебютира Флоренцачо от Дюмюсе, а на нашата сцена сте го гледали в множество превъплъщения от Грехът злоти от програма Йовков до Лебедова песен. Представяме ви Цветан Алексиев. Здравей и много ти благодаря, че сме заедно тук днес. Да, и аз. Нещо, което питам всички творци, които ни гостуват, защото ми е любопитно. Как се случи за теб разбирането, че театърът е твоето призвание? Със сигурност може би те е белязал от това, че идваш от театрално семейство. Ами да, това, да. Иначе сигурно по друг начин ще да се стече живота ми или пък там. Да, това е основно, защото нали, това виждаш около себе си като малък и по някакъв начин, без да си мислиш за това, нали, без да казваш нещо особено да разсъждаваш по темата, някакси то те си остава в тебе, си стои в тебе. Иначе не, пробвах като малък да ходя, понеже във Варна имаше много театрални студия тогава за времето си, с много страхотни преподаватели. Златното ключе беше едното, а другото театрално студио беше Штурче, където са много от, примерно, от много добрите актьори, с които пък аз заедно после влязах във Витисите, при Коко Азарян бяха и много голяма част от тях бяха в това Штурче, но аз тогава, нали, ходих в това Златното ключе като малък. При Кати Папазова? При Кати Папазова, значи на 6 години съм бил, примерно. Някак попаднах там, даже не си спомням как. И снимахме даже филм тук, аз на 6 години имам филм, който е сниман от Кати Папазова с деца от Златното ключе. Но после просто някак така се получи, че не продължих с никото една такава театрална формация. Така се случи просто някакси не съм прекарвал времето си като дете в това, защото някакси така от само себе си стана, че предпочитах на улицата да се ходя напред-назад. Но иначе основно, естествено, основно е, нали, баща ми, аз просто не знам ако, значи как ще аз стигна до театъра, защото аз така се повляках по една по-махленска среда. И така че сигурно това е определящо, естествено, че като малък съм ходил по турнета с него, защото моите родители са много младо семейство са ме създали, като много млади. Аз с тях, нали, още тук във Витис, баща ми в студентски град живеехме, вкъщи постоянно явно е имало актьори, има много черно-бели снимки от това време. И ходих и с него, после той беше в Шуменския театър разпределен, ходих с него по турнета, стоях на сцената по време на репетиции, та имаше автомати, защото беше комунистическо сто време, много пиеси, партизани си играха, смисъл, супер интересни такива неща. Както и да е, сигурно това ми е повлияло в един момент, защото но баща ми, примерно, не знаеше, че аз към се занимавам с това и когато аз няколко месеца преди изпитите във Витис, му казах, абе така и така, тук да ще кандидатствам, разбираш ли? Той се очуди, защото не бях подавал до тогава така, че никакви сигнали, че не, аз съвсем други неща, спортувах там, такива неща, но нямах въобще, той се изненада, да. Помогна ли ти тогава, когато той се готвеше? Той ме подготви с материали, той снимаше филм на Южното Черноморе. Аз бях с него, бяхме влезли в такъв състезателен режим, защото тогава се готвих за едно състезание спортно. Същевременно с това той работеше с мене в почивките или в след снимките на морето. Аз ходих, тичах, беше едно такова, готвих се, понеже с състезание във Варна. Беше един такъв състезателен период. И общо взето аз нямах никакви очаквания, още не знаех да ставам за това нещо и още не ми покаше, нали, сега ще ме приемат ли, няма приемат, защото не знам какво е това. И не просто съм излизал на сцена, това, че на 6 години съм снимал в някакъв филм в София, някакво дете, нали, то това беше забравено отдавна и нямах никакви очаквания и татко там материали ми предложи. Даже в последния момент пък нямах, се оказа комедиен монолог малко преди изпита няколко дни и майка ми, която пък е учителка по литература, ми предложи да се явя с Михал Мишко, което монолог от Сава до Проплодник, който е така набързо приготвихме. Той пък Крикора Заря много го хареса, той е точно на изпита. И така раз още не знаех. Обаче като отидах там и, нали, още на самия изпит някакси нещо, нали, имах някаква случка, нали, за себе си, така стана ми някакво. Почувствах се добре по някакъв начин там, не, той изпит. Ани Вълчанова беше тази, дет ми посрещаше, спомням. Те бяха, нали, вече завършващи. И така, но всичко е сигурно е покрай баща ми, няма откъде. И играта по някакъв начин, така като се, те слушам си мисля... Е, да, много играхме на улицата тогава, ама те всички деца тогава по улицата така свободно, но откачах от това нещо. Аз си спомням момента, защото живеех на 8 етаж, в момента в който от училище ще се върна, ще имитирам, че съм учил, разхвърлям ини учебници. Чакам асансьора на 8-я етаж, за да сляза надолу. И нямам, и това, и бумти ми в ушите от някакво това, че аз този асансьор просто ще сляза долу и ще изляза навънка.
Това беше нещо страшно, разбираш смисъл. Да, и свобода. Да, е свобода, и някакво такова, чакам го това асансьор. И за да ме изкара навън, защото много ми харесваше това, да се играя навън, някакво, да. И в комбинация с това, че си като вдишаш веднъж театралния прах от сцената, някакси да, това е невъзможно не знам, да не те бележи. Не знам, нали ти казвам, аз не знам даже какво значи точно театрален прах. Просто, нали, така точно, се случи. Това така се случи, мен, че да се почувстваш добре, както ти казваш на изпитите. Ами, какво значи добре, да. Просто по някакъв начин имах някаква случка за себе си, защото нещо непознато за мен самия. Даже аз сега не мога да го дефинирам какво точно е било. Но така де, по някакъв начин, да, така се случи, че поех в тази посока. И всъщност попадаш в първи експериментален клас на Грети Ива Тьорски. Да, първо бях прият Пренчо Халачев. Заедно с 89-та година с Крикор Азарян, професор Крикор Азарян беше в другия випуск, но много работих пък през годините студентските с гласа на Крикор Азарян, с неговите студенти, така се получи. И след това се появи Иван Пантелеев или Галин, не си спомням кой ни завери да гледаме Чайка и играем Петрушевска, което, нали, аз бях съвсем малък и млад. И първите тези представления всъщност на сломата. Да, които бяха нещо, нали, просто много, много се впечатлих и то те ме заведаха. В смисъл, винаги трябва някой да те заведе. Така поне при мен. Така ти се случи събитието тогава, те заведоха. Да, и те, и някой трябва нещо да те насочи, някой нещо трябва да те... Не става сам, да, как, поне в моя случай. И те ме заведаха и аз гледах тия две представления и така се почувствах, че сега гледам като случайен човек попаднал нещо наистина. В смисъл, само там съм останал в някакъв посъл. Особено това играем Петрушевска, защото беше така по-отблизко и тогава нямаше такива представления. Но аз и нямах и театрална култура, особено и нито вкус изграден, нито нищо, но много ме впечатли. И после видях, че те са дали обява, че ще има клас. Започват техен клас. И аз всъщност се явих отново, след като вече бях година и половина учил в Витис при професора Енчо Халачев. Аз също се явих отново. Вече на техните изпити, които... Да. Те са ни разказали вече, че те са били доста по-специфични, не сте имали предварителни материали. А, да. И въобще нещо съвсем различно от всичко друго. Да, да, да. Даже писахме есе в един от кръговете. И какво те провокира те в Чайка и Гран Петрушевска? Точно това скъсяне на дистанцията, може би, не, някакъв, към зрителя. Някаква истина, така, нали, сигурно. Плюс това, това са едни от, може би, много силните години на Сломато. Това са първите неща, още в началото, нали. В началото нещата са особено силни и нещата бяха абсолютно, нали, много напред тогава, като всичко, като посока в театъра, като и актьори, и въобще присъствие. И те и с пространството много работеха тогава, така беше. И но това, да, което казвам и за Петрушевска, което си спомням особено силно, е това, че ти се едно не отиваш да гледаш едно представление, просто, нали, сядаш и ще гледаш театъра и по някакъв начин в един момент, докато гледаш, чувстваш като един случайно падал човек, който става свидетел на нещо, което действително се случва предучително в момента. И това беше някакво доста впечатляващо за мен. И тогава за първ път гледах, нали, и Светлана Янчева, която, нали, направо ме просто много, много бях впечатлени. И така, да, така се получи всъщност този клас. Как се чувстваше после като техен студент, вече когато попадна в класа? Ами, това бяха много хубави години. Много хубави години. Мисля, че ти още когато си студент, правите Лоренцачо. Да, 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 аз бях втори курс, май. И как, това са много хубави години, тези на младостта и на тая работа. Защото отгоре мен някакси явно и ми допада това, че техният експериментален клас беше в една сграда, която не беше в Витис. Имаше едно такова леко монашеско изолиране от тълпата на Раковска. Явно на мен това ми е харесвало. Бяхме в едно много особено пространство, на където са сега BTV, нагоре в едни зали. Много в промото на НДК, където... То беше огромно празно пространство по едни коридори. Това съвсем много, много интересно. И бяхме в една заличка, един последен етаж. И беше особено много вълнуващо. И да, и правихме... Малко леко някой ни казваха секта. Нали, защото, защото е било различно от всичко, което познават. Да, че с някакви сектански, защото отгоре на първия ни изпит стана нещо стока. Щупи се там инсталацията и играхме на свещи. Един огромен правоъгълник, който го, извън всички се върнаха да купуват свещи и играхме всъщност в един правоъгълник от свещи. Само на такова осветление малко беше, нали? Явно е било малко особено масонско такова. Да, но, но това са, нали, години, в които, нали, почваш да си мислиш за някакви неща, да влизаш в някакъв свят спрямо това, което имаш там като задачи в тая работа, да наблюдаваш света по друг начин, да го възприемаш или по-скоро някакво
в себе си да изследваш някакви работи, защото ни правиха много неща с телата от ксено си преди човешкото ти състояние. Да стигнеш до това, какво да си жив. Да. Еми така беше темата, пък сега то всеки си го такова по различен начин, но така да е нещо, което все едно зачерква просто това, че ти имаш ръце, крака и си човешко същество, ами нещо в тебе от преди това, нали, някакъв, сега, дали ще от животинското, дали ще от нещо друго или някаква такава памет друга или друг ритъм на поведение, друго движение. Нали, не такива, такива бяха задачите тогава, но това са, нали, страхотни години на младостта, на плюс това се правеше много, много работихме, аз бях в много силен випуск, продължих да работя с студентите на Григор Азарян, почнах да играя в театъра, правеха се много неща, много, много творчески неща се правеха и имаше такова усещане за това, че нещо се открива и въобще такива не пионерски неща хубави, 90-те години. Които със сигурност ти дават и насока за напред, защото са по някакъв начин вдъхновяващи. Да, да, такова беше това време. И пътувахме и по студентски фестивали, ходихме много в Авиньон, ходихме и ние пък с експерименталния клас, гледахме Брук и така нататък. И нещо съвсем различно от всичко друго, което се случва в България, като възможности за, за театър. За... Не, те тогава просто имаше такава вълна, тогава се случваха, имаше такъв дух времето някакси. То е особено време, след този преход 79-та година. Но така имаше и такива творци, имаше много индивидуалности, имаше... И аз имах късмета да познавам много ярки. Имах приятели такива, които творци с ярка индивидуалност и нещо, което по някакъв начин действително малко ни липсва. Но такова беше времето и бяхме обградени с такива хора. И всъщност после първите ти попадания в представление на Сумато, мисля, че са точно Гъха Златил, Гъха Куцар, да, да, по Гама Йов. Първото е, да, първото беше професионално, е това Лоренцачо. Лоренцачо, което е било в Народния Грети, театър, да, при да, това. Да, да, Грети Мюсе, да. Аз миналата година успях да отида в Флоренция. Иначе тогава покрай тая книга и преди това нещо четях много за Флоренция, бях много влязъл в този свят през книгите, Медичите и така нататък, четях за Микеланджело една книга като студент и много бях влязъл. Сега миналата година, като отидох във Флоренция, наживо бях малко разочарован. Все едно в начина, по който четях и по който тогава възприемах всичко това, той беше по-плътен и по-истински от това, което действително видях във Флоренция. Просто имаше огромна туристическа тълпа в момента. Аз откачих някакви опашки от обезумели туристи, които на стада наистина се втурват просто за да разглеждат от произведение на изкуството, не ми стана лошо просто. Разбираш ли какво ме преди? Да. Както и да. Не е като този свят, който, за който да, четеш, който можеш да си представиш. Да, защото това е някакъв един, да. А пък и плюс това, да, ти като си студент и като си млад, нали, тези първите неща, те са много различни. Тия първи срещи с книги, с нещо да правиш. Нали, това началото, нали, на нещата, там е съвсем различно. И е чудесно, да. Импулсът е много силен. По някакъв начин. Не, да, знам, да, в смисъл, да. Нормално, тия години са такива за, за повечето хора. За Гъха Златил някой беше разказал, мисля, че за него, как имало една ситуация някъде към края на представлението. Просто някой случайно е дръпнал шалтера и осветлението изгасва. И вие сте играли представлението до края с фенери, сте се осветявали. Да, за, за изпита се сещам това стока, ама то па се чака и в Златил, пак не е станало така стока. Това малко особено. Не, просто изпомням един друг, друга случка, където имаше тъпън в представлението, което трябваше да обозначава някакви моменти, като гръмове. Един път нещо тъпанджията го нямаше или което трябваше да бие тъпъна и Гретик възпроизвеждаше тия гръмове отстрани, което беше интересно. Но Гръха Златил беше страхотно, също и Гръха Куцар. Тези двете, нали, вървяха заедно, Йовковите, Боряна и Албена, беше страхотно и ни пространства в Народния театър, които Вячеслав Парапанов беше направил по невероятен начин. Просто там Акира Куросава, или какво беше това, по едни гради ходяхме във въздуха, едни варели имаше. Как ти спомням, наистина жестоки неща и много се радвам, че съм бил в такива работи, разбира се. Пък и пак казвам, то това е младостта. Но, но наистина страхотно пространство, това е една от малките залечки в Народния театър, зала Север, даже е това. Тя е доста малка в момента, там се репетира, но не се правят представления, а тя беше направена жестоко, тя беше като някаква инсталация, разбираш. Жестоки неща се правиха. Това Гръха Куцар, сега си спомням, че ни даже отвънка стояхме на една опашка заедно с публиката и аз пуших даже цигари, аз играх, той е Гунчо Митин с една забратка като бабичка. Иван беше поискал, беше много интересно това, че аз се свънеш още на 19-20 години бабичка. Трябваше да играя, нали, което не мога да се смели там, той е Гунчо Митин. И даже пуших цигари, стояхме на една опашка, чакахме за, за мелницата и за публиката влиза. Вътре пространство
просто беше толкова и на двете представления интересно. Просто такъв свят. Направо те отнася. Точно само... влизаш в този свят, както ти направо, каза. Направо наистина те шибва и те пренася. Ние говорихме на диалект, такъв специфичен добруджански, но много се работеше по това. Нали? Това вече сега в момента стана доста модерно, доста от нещата. Така нещо с диалекта да се заиграва, да е по-автентично, както и да е. Да, много от предварителната ви работа, мисля, че е била именно да влезеш в диалекта. Беше, имаше нещо наистина чудесно просто. В тия малки пространства там, те са някакви никви, разбираш, освоени от тия хора. После пък, нали, Три сестри дойде, където беше на сегашната сцена Апостол Карамитев. Страхотно преживяване също, разтърсващо. Аз там пък със светле имах сцени. И, да. Да, Три сестри, там са и много актьори, много по... вече наложили си имена. Имена Наум Шопов. Ицко Финци. Ти всъщност в Три сестри, кой пиарол ли беше? Солони, пак. Два пъти съм го играл. Както и после в Младежкия театър с Крикора Зарян. Да, даже тъй като ми се обариха, нали, този заместник директор на Младежкия театър ми се обариха, така и така, нали, професора Зарян те кани да изиграеш Солони, нали, в нашия театър. Аз първата ми реакция беше, аз казах, ами аз това съм го играл. И той даде, но това е друг режисьор. Друг театър, аз друг режисьор. Аз да. Го отхвърлих. Но да, и после така, и това после беше Три сестри. Да. После идва ти и програма Митове с Антигона Смъртната, където мисля, че също се включваш. Станциите. Да, станциите вече са тук. Той... Не, първо бяха програмата Достоевски. Когато театъра тук още се строеше, ние репетирахме още на ниво строеш. На бетон и на такова имаше само една голяма готова зала, тази камерна, която беше само... Където там. И самото ателие се повело. Имаше брутално ателие с много хора, с много интересно, и това беше също един така много важен момент за мен. Започването на ателието по Достоевски и включването в този проект. Това е така, наистина, през годините, като се връщам, за мен е поне така беше. Много работихме тогава, просто... но беше много, много, много хубаво беше самото ателие. Но и аз като прочетах този роман, нали, брати Карамазов, аз откачих направо. Смисъл, аз страхотно се впечатлих от самия роман. Адски приповдигнат бях, докато го четях. Просто нещо, не можех просто да се облегна, докато го четях. Така ме. През цялото време те държа под напрежение. Да, не мога да легна или да, и да така, си четеш. Да се облегна, да се чета. И някакси е така през цялото време, тялото ми беше така леко напред, разбираш, едно такова просто. И представленията, според мен, бяха много. Аз тогава не си давах сметка, но след години, като се връщам, задавам сметка, че и двете неща се бяха получили. Иван и Алеша. Да, много, много интересно, много така. Това са и годините, в които сломато много пътувате. Премиерите им, именно защото тук голямата сцена не е готова, се случват в Наси на двете представления. Да, там бяха премиерите, беше шоково, защото там трябваше, нали, все пак първо показване на тия неща, имаше така голямо напрежение. Даже имах функцията във втората част, защото ние имахме няколко варианта на Иван. Имаше няколко пиеси, ние играхме на различни места по различен начин. На Варненско лято сме играли един вариант, а може би подобен вариант сме играли и в Наси, но там аз имах функцията на първите тия представления. В един момент трябваше да изляза и да закача с един карабинер една платформа, една маса, която се вдигаше във въздуха и ставаше едно такова, като едно същество голямо като въздуха, и от мен зависеше да отцеля точно този карабинер. Обаче и аз в една от затъмненията трябва да изляза. Аз, нали, играя пак там с Мердяков, нали, но и да сложа този карабинер. И не ми стига това. Въжето. Разбираш, и е тъмно. И аз остават още няколко секунди, докато светне. И знам, че ако аз не сложа този карабинер, край това представление отива на кино, цялото това усилие, нали, премиера във Франция и така нататък, провал на моите плещи. И някакво чудо става в последния момент. Не знам как това се удължи, това въже. И аз успях със сетни усилия да го закача. Да го закачиш. И след това да излязах зад кулисите и бях такъв, нали. Слава Богу, не умряхме. Станциите са много интересна програма, защото това навлизане в света на Толстой и Цветаева, да, е много специфично. Ти какво си спомняш за него? Еми, да, аз тогава малко съжалявам за едно такова нещо, че тогава някак развих по-късно като че ли някакъв интерес към поезията. Много съжалявам, че тогава специално бях на такива години, дето малко се бях разминал в участието си и в знанието си, примерно за Марина Цветаева, да кажем, и фокуса си върху нея. Вие имахте ателиета всъщност за тези представления? Не, това. Мисля, че не. Директно влязохте в репетиции. Но става проче, много съжалявам, защото после открих наистина още за какво става. Просто малко години след това за Марина Цветаева, още какъв поет е, още това с поезията, цялото нещо. Някакси дойде при мен малко със закъснение. Малко тогава все едно не си давах сметка в какво точно участвам. Признавам си отказа, сега след години, какъв период съм била си, иначе да играх там на сина на Марина. Имах няколко нейни стиха, но явно е било също така силна програма. А те спектаклите всъщност стъпваха изцяло над нейната поезия?
Еми не само. Грети беше направила драматургия. Да, имаше и моменти с нея на поезия, но имаше и други неща. Имаше от живота и нали, как се придвижваме, как е пътувала тя и така нататък. Започваше нали, с така, все едно по-ранните стихове, по-първите. Аз започвах, мисля, че още... Аз казвах едно от първите стихотворения. Самотен край мен минаваш надолу с очи. Страхотни неща, разбираш, но просто аз сега си давам сметка колко е било жестоко това и в за какво става въпрос, но все едно малко тогава го бях се тървал някакси това, разбираш. Не го оценявах по този начин, как да кажа, или просто житейски бях се едно неозрял, не знам. Тогава, но, сега, но просто нали, това е поезия на Марина Цветаева и това нещо, то, и после години, след години, което така и продължавам да чете, да се интересувам, действително това е нещо, нали, един от най-големите поети на човечеството. Ме. И това за Толстой също, да, разбира се. Беше интересно. Но там аз играех някакъв чужденец, нещо, някакъв душан. Имах някакъв проблем с ударенията за някакви думи. Да изговоря името Витребенки, мястото, нали, където е там Толстой се събирал. Нещо постоянно го бърках Витребенки или какво казвах нещо. И трябваше и някакъв такъв сено чужденец. Още едни такива... Но си помня, че бях облечен интересно с една кожена наметка. Като малко гестаповец бях. В смисъл с кожено такова... мантос, някакъв каскет кожен. Интересно беше. И то пак стъпваше и върху живота на Толстой, може да, би. Да, и много и между взаимоотношенията му с жена му, което също е една много интересна тема, която отново започна да ме касае години по-късно. Мисля, малко с тези две представления, все едно малко бях разсеян, докато ги правих, докато участвах. И плюс това и, така да, и фокуса беше върху Марина, разбира се, ние бяхме малко по-така в страни. А пък при Иван Станция Астапо, там отношенията си бяха основно така, жената на съпругата Снежина, нали, играеше тази съпругата на Толстой и там това беше така основния фокус. Това е много интересно как води към емблематичното представление толкова дълго време играно мъртвешки танц, което се превръща да. По някакъв начин и в емблема за много хора за Сфумато. Каква беше за теб провокацията в този толкова сложен текст към взаимоотношения на слойки между персонажите? Много е странно, сега като си мисля нали, как идват някакви неща. Аз тогава, когато почнахме да репетираме това нещо, очаквах дете. Мъртвешки танц? Да, мъртвешки танц, като почнахме да репетираме. Вече преди премиерата очаквах дете. Както е, пак, какво да кажа за това представление, не знам. Отново, така като че ли Грети ми даде нещо, което е доста така сериозно, като роля, този Курт. Ролята на Курт, да. Мен дори ми е най-интересна в тази пиеса. Еми да, начин, да, но защото... на мен беше трудно, имах чувство отново, че все едно, той друг път ми се е случило това, да. Че все едно години по-късно пък си мислех, че може би много млад бях тогава, нали, като да го изиграя, все едно ми липсваше някакви неща, някакви натрупвания и някакво по-така дълбоко стояние и разбиране за нещата. Но тя така реши, така ми се довери за това нещо. Да, това наистина си е представление, което нали, той е много дълго време си игра. Като цяло ролята на Курт... е много интересно в това как той се намесва между тези двама души по някакъв начин. Но тебе, кое ти беше интересно? Кое се разви според тебе в толкова много години, в които играхте представлението? Ми не знам. Трудно ми е. Аз специално и за това представление така отстрани не мога да... Защото аз съм и много критичен към себе си. Рядко съм бил доволен от това представление, как е минало специално за мен. Рядко имал съм моменти, действително, когато примерно, помня много добре за мен, специално много беше вълнуващо. В Любляна играхме в едно много особено пространство, една бивша фабрика така. Ние няколко пъти сме ходили в Любляна с различно, май с Фомато няколко пъти, но първия път, когато играх мъртвешки танц, за мен беше някакво наистина, така, някакво, спомням си го като някакво събитие за мен. Те много неща са трудни, но най-важното е, че се опитахме в време на репетиция да открихме някакъв език, който е възможен, защото в началото и Дани, като работеше с нас, нали, даже имаше съвсем други предложения за това как да изглежда пространството. Много се работеше в перспектива, имаше някаква такава идея, нейна за пространството. И постепенно нали, търсихме някакъв език, нали, по-скоро, нали, което е най-трудното явно. И там по някакъв начин това се оцели. И сега нали, Светла и Владо, нали, то брутално, нали, брутални актьори. И те са и много близки приятели и са много свободни един пред друг. Тези в живота са много близки, а пък аз нали, не чак толкова, въпреки че и ние сме близки, защото нали,
през годините и с Влави, с Светла сме играли, но малко бях такъв като аутсайдер, ама аз доста често се така съм в тази позиция и така ми беше трудно, естествено, чисто дори психологически за самия мен. Но аз в началото се опитвах по-скоро да бъда верен на този език, на тази дисциплина, която така изискваше този театрален език. Аз имам инфинитет към това, защото интересни са ми такива неща, когато се работи в ограничения, когато не просто нещо трябва да правиш, не нещо просто трябва да играеш, а има някаква строгост, има някакъв особен вид концентрация, който се изисква, и това ми беше интересното в това нещо. Този особен въздух, който можеш да създадеш, без да правиш нещо особено, ами даже чрез едно нищо. Разбираш ли? И това обаче да въздейства. И явно това някой път е проработвало, защото действително, нали, той имаше много дълъг живот и много сериозна ответна реакция. Иначе аз продължавам да бъда скептичен за своето участие в това нещо поради ред причини. Много е интересно това с представленията и с това доколко. Когато, нали, участваш в такива неща, някой път човек се връща, нали, спомня се за тия работи, казва си сега как ли би го направил, може би сигурно по различен начин и така нататък. Има значение, разбира се, всичко, но това е било, и такова е било положението, и просто страхотно, че съм участвал в такова нещо с такъв дълъг живот и на такова ниво. Мен даже не ми се искаше, аз мислях, че това представление може да продължи да се играе днес. Но е трудно да се поддържа повече от 15 години, разбира се, на такова нещо поради много причини, но аз примерно имах желанието да продължа в това нещо, разбираш, да продължа да го изследвам, да продължа да го... Защото той е персонаж, това нас, който го играе, Курт, той е наистина много особен. Не мога да кажа, че приключих с работата си по него. Не усещаш като нещо приключено. Но пък по някакъв начин парадоксалното е, че ето това не е приключване на даден персонаж, пък като че ли има възможност да бъде продължено в други неща, които правиш. Защото общо взето големите теми, които съществуват и в драматургията и като възможности, те се включват тези тематики, те не са чак толкова различни. И някой път пък така ти се случва, че имаш възможност в нещо друго, евентуално да продължиш живота на това нещо. Да го доразвиеш за себе си. Или пък нещо ново да разбереш, или по-нататък някакси да отидеш в това. Така че тая работа си продължава явно. Значи мъртвешки танц по някакъв начин продължава, въпреки че вече не се играе. Те в него темите са толкова много и те са толкова безкрайни персонажи. Именно, че... и темите са много, които все повече започват да включват самият собствен личен живот. Защото аз тогава, като почвам да репетирам на това нещо, нямах нито семейство, нито разбирах от семейни неща, нито особено много ме интересувах. Аз си бях сам човек, разбираш, а там, нали, някакво семейство, някакъв човек, който децата му... С много сериозни проблеми, който децата му са ги взели, нали, той, който аз играя, той, нали, жена му го е изоставил. Някакви работи, където чакай, какво е това сега? Но последствие и моят собствен живот започна да става такъв, че се родиха деца, семейство, взаимоотношения в живота, така нататък и така нататък. И тази тематика за слойки, почва да по-близка и все по-близка. И много интересно, да, кое изпреварва. Защото сега някой път правиш нещо и не можеш да разбереш, чакай сега, ти някой път го правиш и си кажеш, абе, може би сега това, което правя като импровизация, или това, което имам като някакво вдъхновение, или като някаква интуиция, на базата на това, че е нещо, което сега едно е отминал етап в живота, ти сега го осмислиш, по някакъв начин го духотворяваш, правиш го, но той вече, а се оказва, че не е точно така. Оказва, че може би това е интуиция за нещо, което предстои, което е малко опасно. Защото някой път, нали, ти от някакви кошмари раждаш някакви неща на сцената, или от някакви интуиции такива, които не са особено позитивни. Да, едно такова много, много интересно. После идват най-големите последни програми всъщност на Сломато, Шекспир и Гого. Ти участваш и в Зимна приказка, и в Сънят на Гого. Да, защо хова. А Сънят на Гого също много дълго време се играе. Да, Сънят на Гого много се играе, и то също беше едно от нещата, които с много ярко се спомням, силата на самите ателиета, както беше пред Достоевски ателието, както беше и на Гогол ателието. Това бяха много, много силни ателията. Правиха се много интересни неща от всички колеги. Заразявахме се един друг. Страхотно също. Аз и към Гогол имам. Ето кога аз като ученик ми подари. Имах гадже, което се каже Димитричка. Тя беше дъщеря на милиционер. Си спомням. Та тя ми подари Мъртви души. Та тогава се изучаваше. Беше задължително. Ама и сега не се изучава Гогол в училище, което е много странно. И аз прочетах това Мъртви души в 9 клас и откачих. Страшно се впечатлих. Както е, и после, нали, като почваме да го правим този Гогол, да. Там беше много, много интересно, защото аз, нали, играх в крайна сметка под колеси, но аз я играх по едно щастливо обстоятелство на съдбата. Аз не бях предвиден да играя под колеси, въпреки че на ателиетата много работих и някак си този свят много ме вълнуваше. И така, но Глети и Иван решиха, че няма аз да играя под Кальосин. Ами имаха предвид Захари Бахаров, обаче той в един момент нещо се отказа поради някакви негови лични причини. И всъщност аз случайно попаднах на ролята на Подкалесин,
което, нали, имаше и съдбовно значение в живота ми по-нататък, защото там пък с Аляната се запознах, а така някакси вече, нали, имаме дете, дъщеричка. Яво Гърв точно това беше споделил. Как в един момент до така степен театър и живот се сливат. Именно, да. Че, е, това е, ти си пропално, казваш, ами когато репетирах това, когато репетирах онова. Да, много е странно. Това... Даже аз не се стоя вкъщи, а си мисля за тези неща, кой знае колко. Ето сега, защото си говорим някакси. Не, мисля си някой път, но не гледам да не прекалявам, защото какво да измислиш чак толкова. Но ето сега като говорим, да, адския странен синхрона между всичките тия неща, когато си, нали, живееш в живота, който живееш, личният си така наречен живот и това, което правиш. Опасно е, направо опасно. Сега се сещам даже, че в зимна приказка ще споделя нещо с вас. Си бях измислил за моя персонаж, краля на Сицилия, Леонт, един тик. Имах тик, който играех там. В един момент си бях измислил един тик с главата и в момента аз имам този тик. Аз го имам наистина. Смисъл, не че тогава много съм го правил, съм влязъл в този персонаж, ами години след това ми се появи. Просто ти се появява. Да, и аз го имам този етикет, как това рязко обръщане на главата на едната страна. Аз си го спомням в представлението. Така че е много опасно, какво играеш. Много е опасно. Не е така безобидно, искам да кажа. И да, и Гого първо беше, после зимна приказка, което също беше пък така нещо, което... Аре, в Гого имаше страхотно удоволствие. Нали, той самия Гого е такъв. Нещо страшно е това, нали, просто нещо, нали, мене, аки аз си от малък много обичам това страшното, тъмното, тия неща много ме вълнуваха някакси, много ми правиха впечатление и затова като го прочетах 9-ти клас и и така ме привлече просто неистово. И там беше, нали, игрово такова, намерихме също един театрален език, който, нали, да съответства на този призрачен свят, на този магичен свят и същевременно и страшен и с някакво такова нещо към човека, нали. Искаше ми се да те питам за книга за изгаряне, едно от последните ти представления в Сумата, в които си се включва един текст на Иван Дълбчев и да. Георги Тенев. Доста специфична пиеса, която по някакъв начин отразява реално случващото се в обществото. Беше ли ти интересно тогава, когато да. Репетирахте? Беше ми то, преди това обаче беше, те вървях като програма Самолета закъснява на Грети. Самолета закъснява на Грети, което беше пък също така едно събитие за мене, също заради поезията на Борис Христов. Това е поезия, с която моите родители са отраснали, майка ми, баща ми, ни вкъщи имаха много на Борис Христов неща. Аз естествено като дете не съм ги чел. Или пък съм ги зачитал, опитвал съм, защото нямахме гигантска библиотека. Татко беше абониран за някакви книжарници, имаше страхотно. Аз и като дете имах много хи книжки, но те имаха много литература и особено обичаха Борис Христов. И аз по някаква случайност, преди да започнем да правим Борис Христов, се запознах с него, се срещнах това село Лещен, аз даже не знаех, че той е. И той ни покани в една галерия. И после разбрах, че това е Борис Христов, както и да е. Но там пък първо беше Борис Христов, тази поезия на Борис Христов, което беше особено, пък за мен лично беше много особено преживяване среща с тази поезия. И въобще с този свят на поезията. Вече бях по-озрял за... И след това последва тази работа с Иван, но на базата отново Иван, според мен, така реши да работим на базата на това, че гледа преди това представлението и на Грети. За съжаление, двете имаха кратък живот, особено книга за изгаряне, имаше много по-кратък живот. То беше много интересно, бяхме много хубав екип от колеги, с които ми беше много приятно, много силни актьори. Езика, който също Иван се опита да създадеме, беше интересен. Темите, беше страхотно и много съжалявам, че се игра толкова малко. Слава Богу, то го има заснето, между другото. Има ли? Има го, да. Не знам дали ти е попадало целият видеоархив на театъра, той е качен в интернет. И едното от целите представления, които са качени, е именно книга за изгаряне. Много ми е интересно, защо наистина някои неща имат такъв кратък живот. Сигурно така трябва. Грети за тази програма специално споделя, че според нея, тъй като тя изследва... Ние бяхме много хора, 12 човека играхме в представлението на Грети Самолета закъснява. Сигурно е било трудно и организационно. И организационно, но и според нея това, че изследва неща, които се случат в момента, т.е. не един свят на един автор, а реално случващо се в момента събитие, по един или друг начин, поне създава директни асоциации. Т.е. по някакъв начин зрителите търсят нещо, което е различно от това, което им се случва всеки ден. И според нея това е причината. Интересно ми беше за Лебедова песен, тъй като това по принцип е персонаж, който едва ли не много плаши дори някои актьори. Да, няколко актьори отказват. Има за тях нещо суеверно дори, ако щеш в това да го играят. Да, защото сега, ами то може и при мен така да е станало, аз не знам. Аз просто тогава, то беше първо Грети ми се обади и ми каза, че това е за изпит. Всъщност, аз искам да кажа, че то почна като изпит на работа и после се продължи като някаква възможност за представление. Да. В представление. Да. Но интересно е, че
Чехов обяснява в писмата си, че това трябва 20 минути от него написано. Ние успяхме да достигнем само до 45 минути, да го продължим и толкова и трябваше представлението 45 минути, може би затова и падна толкова бързо, защото 45 минути може би не са достатъчни за един формат, за един малък спектакъл, може би не е сериозно. Аз съм имал няколко пъти възможност, нали, Три сестри, съм участвал в Чайка, но факта, че то така все пак не се продължи да се играе, явно означава, че нещо може би... Към края на нашия разговор ми се иска да те попитам, какво би пожелал на театрална работилница с формато за в бъдеще? Ми какво бих пожелал? Най-главното и най-чудесното е, че Грети и Иван са някакви хора, които предават и носят това нещо голямо, преподавателско. С което то действително най-важното, нали? Аз съм имал възможност през годините да се срещна с Крико Розарян, нали, той ни прие. После имах възможност да работя с него и тези учители, Грет и Иван. Това наистина са учители. Това са наистина хора, които не само могат да работят добре с теб в театъра, ами да отварят наистина някаква друга територия в самия тебе, която не е само свързана с качествата ти на актьор, а с мисленето ти, с посоката ти, с погледа ти, с важните неща, с големите, и най-вече големите теми, нали? И стремежа към, нали, голямото. То звучи малко абстрактно по принцип, голямото. Но да, това е човек, ако има такъв прицел и такава посока, ако това се развива, ако това се отглежда, ако това се култивира, нали, то е много важно, защото действително нашата работа не е само ние просто много добре да изиграеме нещата или да сме някакви техничари, ами тя има и нещо друго. Нали. Вървят заедно нещата. И те все пак те са хора, които работят по този начин, все още създават някаква аура на някакви зони на вдъхновение у младите хора. Те самите се вдъхновяват от срещите с младите хора, с неизчерпаема енергия работят. И това е най-ценното просто, но за съжаление това почва да се губи. Аз просто не знам тези истински, нали, учители, преподаватели, които, нали, имаме необходимост да имаме. Се притеснявам, че все едно това все повече някакси липсва. И това е най-важно, че те продължават просто адски много да работят с млади хора и някакси да ги въвличат да им напомнят за тази човешка съкровищница, някакси все пак, която съществува и от която може да се черпи. Нали, Грети беше разказвала за Бродски, който е казал, че човек като се ражда и е налично това цялото човешко съкровище, като познание, като всичко човешко наследство, е налично за самия него и той може да го... И да го отглежда по някакъв начин в себе си. Да, че има някаква... И той е свързано с това. И какво бих им пожелал? Да, са здрави. Наистина да продължат да държат на това, на което държат. Но да, и може би да се състоят повече такива срещи между различни поколения. Може би това също ще е така, между тези съвсем младите и някакви хора, които преди са правили някакви неща или нещо такова, някаква така среща, може би ще е интересна. И големия въпрос, какво е в крайна сметка за теб да се рисува въздуха на сцената и в публиката? Да не забравяме за тая тайна, нали, какво е това човека въобще, нали, че той е всъщност някаква... Тези територии на тайната, тези територии на тъмното, нали, те непременно не винаги трябва да бъдат с негативен знак, въпреки че и такива съществуват в нас, но това са, да, някакви територии, които явно и той, човечеството, може би доста натам е тръгнало, нали, да се занимава, да ги изследва. Неизследваните територии, наистина, възможности във всеки един от нас, които включват явно и възможността дори за някакво, как да кажа, изцеление. Нещо такова, защото това са по някакъв начин едно силно представление, една силна среща с нещо, което гледаш, то действа изцеляващо, дето действа изцеляващо и на тия, които го правят в момента, ако то достига, изцеляващо и на тия, които го гледат, изцеляващо може би и за градинката наоколо или да я знам, може би има такава възможност. Благодаря ти наистина много за нашия разговор. Скъпи приятели на театрална работилница Сфумато, благодаря и на вас, че споделяме нашите срещи и не спирайте да търсите своето Сфумато. До скоро!